като акцент на правителството и в цялата страна и основен приоритет на Министерството на вътрешните работи е повишаване на пътната безопасност, така че това е един от многото методи, които ние сме предприели, за да постигнем тези цели. Интересното тук е, че в момента област Пловдив, не само града, в цялата област е наситено с полицейски екипи. По-любопитното е, че тези полицейски екипи са смесени. Ротираме полицейските служители, така че всички екипи са съставени от един местен полицай, другия полицай е от друга област или от друг град. По този начин ще се приложи закона към всички граждани без оглед на местни познанства, положение в обществото, на местни личности и така нататък. Абсолютно са предприети действия в момента. Няколко населени места около Пловдив са наситени с полиция. Всички входове и изходи на тези населени места са, на тях са разположени полицейски екипи, като всички превозни средства се проверяват. Едновременно с това вътре в населените места се движат полицейски екипи. Веднага след понижаване ефективността от техните действия се преместват, пренасочват към други населени места. Така ще и в Пловдив. Набелязали сме някои райони, които ще бъдат обградени от всякъде, входовете, изходите около питейните заведения, така че абсолютно да се проверяват всички движещи се по пътната мрежа. Такива полицейски операции се провеждат вече от много дълго време. Умишлено не даваме гласност на тях. Също така са и планирани доста такива операции, които по обективни причини разбирате, че няма да оповестим къде и кога ще се случват. Но навсякъде в страната провеждаме такива подобни действия и те няма да престанат. Това е една от мерките, които също е планирана за изпълнение с цел по-висока ефективност в дейността на полицейските.